Брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес, събота, 11 декември. Продължаваме отново в размишленията си в сцената на Павел пред трибунала Галион. Това, което следва в 17 стих, тогава те всички хванаха началника на синагогата с остени и го биха пред съдилището, но Галион не искаше и да знае за това, приключва историята с нотка на недоумение. Някой грабва и бие неизвестен до сега служител в синагогата, Сустен, който не просто е служител, а е началник на синагогата. В 1 Коринтияни 1 глава 1 стих Павел се позовава на спътник на име Сустен и е изкушаващо да свържем двете лица. Но Лука не идентифицира Сустен като вярваща, като началник на синагогата, а Павел пък не идентифицира Сустен като коринтиянин. По този начин той остава неясен герой, за разлика от Ясон и по-късно от Александър. Може би тъй като в ранните ръкописи на Деяния не се споменават имената на тези, които мъчат Сустен, по-късните ръкописи се опитват да коригират проблема. Някои казват, че са гърците, други – евреите. Логиката на историята диктува, че мъчителите не са евреите, тъй като Галион току-що ги е изпратил от трибунала и от скамейката и всичко това се случва пред него. Това местоположение, заедно с реакцията му на безразличие, аргументира в полза на тълкуването, че действието е избухване на езически антиюдаизъм. Антисемитизъм, можем да го наречем с днешни термини. Макар и по-малко драматично от влизането на Павел в Филипи, след видението на човека от Македония, тази сцена също изобразява преход в дейността на Павел. Тук той е придружен в свидетелството не само от Сила и Тимотей, но и от Прискила и Акила. Последната двойка ще пътува с него, когато напусне Коринт и скоро ще се присъедини и Аполос. С други думи, кръга от свидетели се разширява. В допълнение тази сцена предвижда страданието на Павел, стих 10, мотив, който става все по-забележим от този момент нататък в наратива. Видението в Коринт вече засилва усещането, че Павел няма да бъде сам, че трябва да упорства в усилията си и че ще продължи да среща съпротива. Съпротивата на евреите в тази сцена повдига отново въпроса за отношението на Лука към Израил. На този въпрос не може да се отговори въз основа на една единствена сцена и може да се окаже, че опасенията на съвременните читатели го карат да изпъкне в деяния по начин, който противоречи на собствените му интереси. В тази конкретна сцена обаче е важно да се отбележи, че евреите са сред онези, които реагират благосклонно на проповедта на Павел. По-важното е, че каквото и да е предвидено ще отида при езичниците, това не пречи да отиде и при евреите, както Павел ще направи веднага след пристигането си в Ефес в следващата сцена. Малката роля, която Галион играе в тази сцена, също така подчертава факта, че Павел и другите гледат към Бога, а не към човешкото състрадание за своя защита. Случайно Галион отсъжда в полза на Павел, но неговото безразличие към еврейските оплаквания го прави еднакво безразличен към злоупотребата с ръководителя на местната синагога. Самото видение предоставя тълкователна рамка за разбиране на това, което се случва с Павел. Бог е този, който гарантира, че Павел няма да бъде повреден в Коринт. Нека да се молим. Господи, благодарим Ти, че защитата, която имаме, идва изцяло от Тебе. Дори самия живот, който имаме, е защото Ти си началника на живота, подателя на живота, дарителя на живота. Благодарим Ти, че не на човешко благоволение разчитаме, а на Твоята божествена подкрепа. Молим Те, благослови ни, молим Те, бъди с нас и винаги ни пази. Пази ни здрави, пази ни, Господи, в себе си. Нека да не бъде покътната нито вярата ни, нито надеждата ни, нито любовта ни, Господи. И молим Те тези трите да бъдат изработени в нас изобилно. Бъди близо, благодарим Ти, амин. Благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.